Здравейте, аз съм Уилям и съм Senior Frontend Developer в Softuni. Имам голямото удоволствие да ви приветствам в HTML и CSS курсът, където ще изучаваме как да изграждаме хубави потребителски интерфейси за веб приложения и веб страници. Курсът включва следните теми: HTML елементи, CSS Box модел, Flexbox, Responsive Design и други интересни теми. Курсът е подходящ за опитни програмисти, които искат да изградят качествен фронтенд, така и за начинаещи програмисти или непрограмисти. Очаквам ви!